Това мога да ти кажа аз така. Разбираш? Въпреки че копеле, знам дефиницията на копеле да бъдеш каква е. Нали, той е чувствал лице без баща, но ти си такова копеле, брат, дето даже и не заслужаваш да имаш баща. Айде, стига, глупости говорите. Моля, просто. Абсолютно мърша си ти, разбираш? Извинявай, брат, обаче сега не решавам аз кой ще се качва. Айде, стига се говори с... Тя решава кой ще се качва. Не дей да спамиш до уния. Я кажи, значи ти като ме псуваш и като ме храниш е добре, нали така? закарайте, моля ви се, магните, бе. Нали така, Анелия? Слушам те, да. Не ти, бе, не говоря на тебе, бе, глупак, ти си ми безразличен, разбираш ли? Когато ти ме храниш и правиш неща, изкажеш срещу мене е добре, нали така? С кое съм те хранила? А преди малко какво каза? Какво каза? Моля те, спри, не е хубаво. Кажи, какво казах? Това с путката какво каза? Моля те, спри. Не съм точно към теб. Не, въобще. Не, изобщо попитах и двамата. Не, цяла вечер не го правиш. А защо си мислиш, моля, спри, бе. внимание? Не, въобще цяла вечер не го правиш. Ма защо си се почувствал центъра на внимание? Диктаторе, спри. Не бе, ако искаш да си говорим, няма проблеми. Да, питам защо си се почувствал центъра на внимание. Питах нещо за мен, не за теб. Като цяло за теб не говоря от близкия месец. Откакто реши да покажеш всичко там на другите, нали така? Айде, стига, диктатора, моля те. Кое не си направила, като го говорихме това вече? Кое не си направила? Иначе обясняваш аз колко съм долен, колко съм бил, нали така? Спред се, моля се. Никъде нищо не съм обяснявала. Напротив. Не знам. Напротив. Какво напротив? Къде се почувства, че някой коментира от теб? Като цяло, че не си център на внимание. Като цяло, Анели, аз пак ти казвам, че ще ревеш пак като на някоя тераса и ще обясняваш, що така се държали с тебе. Аз бе? Да, ти. Да, бе. Не от мене, разбираш ли? Пак го разбираш погрешно, защото си тъпа, бе, човек. Тъпа съм, да, Да, наистина си тъпа. Да, бе. Ами... Да, бе, жалко човече, да, бе. Жалко човече? Да, бе. Жалко човече, бръщи сълзите, помниш ли? Да, бе. Жалко човече. Остея. Да, бе. Диктаторе, тъпа е. Стига. Щом така казваш, тъпа е. Това са Нелия, ако почне да стиска тия устни направо, няма да издържа от нея, ти казвам те. Да, бе. Осъзнаваш ли колко долно падаш? Не, да, бе. За кое да пада тя долу, бе? Мълчи па ти, бе, педерас. Абе, ще взема жена ти казвам, бе. Бе, боли ме курат дали ще я вземеш, бе, глупак. Да, бе. Дето говориш, че е курва и че е какво ли не. Аз искам тя да е моята курвичка, няма проблеми. Няма проблеми, разбираш. Тя да е моята курвичка, разбираш. Слушайте ме, спред се малко. Виж ли какъв си безгръбначен буклук, бе, бе. Не си закачай с него, давай с мен, давай. С тебе, какво съм ти казал против тебе, бе? Давайте ме изнервайте много и ще пръсне година два. Какво давай? Какво давай? Ти те е подхванало под въпрос. Давай, Не знам кои си, знам единия другия и знам и третия, така че аз съм Калин Мумински, така че не се занимавайте. Нормални са някакви неща, искаш да си говорим, Ай, давай. спред се, бе. Тихо малко, говори, давай. За кое искаш да говоря? Ако някакви неща са насочени към тебе, давай. Аз искам той да говори. Не, въобще. Тихо, бе, Диктатора, моля се, спри. Тихо малко, бе. Ало, диктатора да започне да говори веднага с Анелия, защото започне да става агресивен. Цяла вечер не говоря за теб, цяла вечер си говоря с мопарата. Кой те е подхванал? Да, ако ти даже го с мопарата, през кура ми е. Като че през кура си, какво се качваш? Като се обаждам на домашния телефон, даже и без да съм на такова на кабел, разбираш. Колко долно падна ти, човек. Дори не го осъзнаваш. Мисля, че нещо... Да, спокойно. Аз съм спокойно. Като изтрезнееш пак и като приключат ефекта на някакви работи, пак си говорим. Ефекта на кои работи?
Много добре знаеш, няма проблеми, спокойно. Ефекта на тия работи, които ми пращаш ли? На кои неща? Давай, показвай. Ама нямам какво да показвам, те са в буклука. За какво ме занимаваш? В Букука ли са? Кои неща са в Букука? Я кажи. Да. Те, дето ми ги пращаш. Кои съм ти пращал? Я кажи. Тези. Кои? Кои? Тези. Не бе, кажи кои тези. Ти си някакъв Кои отчаян. тези? Аз съм отчаян. Никой цяла вечер не те е споменал и че Въобще. Защо си Въобще. толкова отчаян? Споделя. Сподели, що си толкова тъжна? Я кажи. Ще ревеш ли пак на някоя тераса да обясняваш как си такова ли? Не си търси някой, който да й праща нежелани подаръци. Защо да е тъпа пута? Да, точно. Значи, аз искам, ако съм с нея там наоколо, аз искам тя да се забавлява по някакъв начин. Там тик-ток, който си иска да си прави, разбираш ли? Направо да си искам да си пръска Йонка, успокой се малко. Такива токсични хора като тебе не заслужават тикви приятелки, разбираш ли? Да, точно така. Ти не заслужаваш тиква приятелка. Снопара искам само да си го представиш, както всеки път ми излизаше, тя го сама си го слагаше вътре. Айде, това е моето момче, успокой се. Синдрома на комплексара. Синдрома, да. Нещо похвално ли има в това, което каза в момента? Не. Има много неща, братле. Я кажи как обясняваше каква курва и простутка е. Искам пак да го кажеш и как после се мазниш като малко копеленце, понеже си безграбачно. Я кажи как на всяка една сваляш звезди и после псуваш, че е курва. Как се скара с най-добрият ти приятел заради жена и после какво? Ама не бе, ти си курвичка. Цял живот си бил курвичка и цял живот си останеш такава, разбираш ли? Ти си курвата, разбираш ли? Диктатор, че да, ти си курвата. Тебе се разбираме, нали? В смисъл, аз нямам... Аре, бете си майката. Какво е бети си майката, бе, брат? То няма така. Чакай малко. Как така е бети си майката? Аз не виждам наистина нищо лошо да е направила тя. Нали? Мисъл, ти викаш, че тя се е излагала. Ти си ме гледал мене. Аз как съм се излагал? Това е излагация. Тя не е направила абсолютно... Той си тук е ланка си, приказва си... Слушай сега, аз не съм на никой, че някой да ми казва как съм се излагала и как не. Ма давай, ти не си моя собствена. Не бе, сколько бе, Ани, няма проблеми. Няма проблеми. Не, и цяла вечер не съм ми писал да ме питаш, що се излага така, не на такова начин. Да не си заложна къща. Спокойно. Путката, кой че е писал и как че е писал. Да бе, знам, че те боли путката, после знам и че ревеш. Няма проблеми. Аз ли? Давай. Давай. Какво давай, все едно те нападаме? Ти наистина е тъпа ли си? Каква си? Да, тъпа съм. Обикновено съм тъпа и алергична към някакви психопати. Давай. Да, психопати, да. Да, психопати. Точно така. Ти си психопат. Ти не спираш да ми звъниш, че не спираш да ми пращаш някакви малумни работи. Кажи, какво съм ти пратил? Много да съм курва, да съм лека и после някой да ми праща букети и шампанско. И кога съм ти казал, че си курва? Кога съм ти... Ти ми пращаш кога съм ти казал, че си курва? Кажи ми, кога съм ти казал? Ти си тотално психо. Да, точно. Повече ти казвам не, толкова аз съм повече психото, задето лижеш газовете на теето, говоря, че си простутка, нали така? Ама лижа не е твоя. Значи като не лижа твоя, защо ми пращаш букети, господин диктатор? Кога съм те ги пратил? Я кажи. Кога съм ми пратил? Ти сам се изложила в лайфа да ме питаш какво съм направила с букета. Откъде съм го пратила, там съм го пратила. Смешко. В буклука, директно. Да, точно така. Психопат. Ей, това си ти. Талисмана на отбора, да. Показа каква си. Талисмана на отбора може само да си мечтаеш да съм, ясно ли че? Много забавно, много че е забавно. Да, много ми е забавно, наистина. Да ти кажа как си ме търсил и как съм пускала жалбички. Жалбички ли? Къде си ги пускала? Жалбички! Много обичаш да пращаш букети и да си жалък. Жалък. Я кажи... Жалък. Да, давай, разгърни потенциала си. Разгърни го напълно. Получи ли шампанското? Ама ще ми пишеш ли? Ами не, няма да ти пиша. Ще го лапаш ли? Не на теб. Ама лапала ли си го?
Я кажи. Всяка вечер, но не на теб. Да. Не на теб. От уста, в която съм свършил, няма как да се обида принципно. Беше грозно, брат. Той беше грозно. Явка, брат, той беше грозно изказване, брат. Много гадно копеле, бе, брате. Смисъл, Да, гаден съм особено. беше грозно, Нищо, бе, брат, аз утре, ако правя секс с нея, много ще искаме те да ме целува за устата с твоя хуй. С твоя хуй, брат, якичко, разбираш. Мисъл, най-обичам да съм се Бах ти преструвала копелето гадно си ти, бе, брат. Да си се преструвала, така ли? Затова ли? Не, бе, аз искам да ме там? целувам. Гледам, твоята добре сперма съм се по устата, справила, брат. за да не спираш да ми пращаш цветя и да ми звъниш, значи добре Кога се съм ти справила. пращал цветя? Я кажи. Да ти кажа. Да. Я кажи, че на кой лайфа питаш дали съм ги получила. Не съм. Я кажи от фирмата на кой ги пращаш, господин блокиран. Защото си блокиран навсякъде и си толкова тъп да си напишеш имейла на фирмата. И да ме Я питаш, кажи. получи ли ги? Добре, кажи ми как се казва фирмата. Ама хвърли ги, да. Кажи как се казва фирмата. Точно така, както ти си знаеш да се казва. Не бе, кажи бе, разгради потенциала си, искам. Кой значението как се казва фирмата, бе? Я кажи ти как се казва фирмата тогава. Само да питам това откъде е. Не от мене. Не от тебе. Ти си много прост. Ама добре, допреди малко говориш, че си хвърлила. Прост. Цветята съм ги хвърлила. Това е нещо, което мога да се излея и така да се измия чините. Ти си много прост. Ти си Ама аз много не съм пращал. прост. Не си пращал. Айде бе. Не съм. Айде бе. Не съм пращал. Ако питаш някоя твоя приятелка, ще разбереш, между другото. Между другото, не искам да питам никоя моя приятелка спрямо ти. Между другото. Ме е срам. И това ми Колко казаха и те става? в момента. Цяла нощ Колко ми каза, че става? ги е срам. Между другото, Снупи, готова съм даже, че прати скриншотове как е блокиран и продължава месец и половина да ми звъня. Месец и половина не спира човека да ми звъни. Добре ли е? Май, Да, добре. прати скриншоти. Искам Добре, да Май, кажеш. добре, как не спираш да ми звъниш? Диктаторче, сега в случая, нали, не са се случили работите. Видно е, че примерно, по принцип не е моя работа тук те да се меся, брат, във вашите отношения, ама той е крещящо в момента, че явно изпитваш някаква ревност. Ама ти обясняваш, че не искаш да си с нея, понякога наистина не искаш от тея, примерно, да бъде с тя, който си реши. Да. Ма аз съм я оставил. Как си ме оставил, като не спираш да ми звъниш, така ли си ме оставил? Аха! А пък, примерно, ако искаш да си с нея, брат, виж, съветвам те, нали, постарай се, дай всичко от себе си, покажи, нали, и бъди с нея. Аз си мисля, че може да се получат нещата, обаче ако не искаш, брат, от тея, дали с Снупито ще флиртува, дали с Как някой не друг. те е срам да си пращал нещо и да лъжиш, че не си го пращал и после ме питаш в лайфа на Янко, получи ли ги? Ама ще Как ми не те е пишете. срам да говориш Ами не, някакви няма да работи чуя. при положение, че съм ти бърсал сълзите, бе? Кой да ме е срам? Знам, че срама нямаш принципно. Не, нямам. Да, наистина. Да, наистина. Да бе, аз казвам, че не става с обиди и с такова, нали. С кое съм я обидел? Я кажи. Преди малко и викаш, нали, го лапа, нали. Ако не ти пука, нямаш да ги говориш тия работи цяло. Смисъл. Ма мен може да ми пука за нея, ама не по този начин, по който тя си мисли. Добре, бе, Ма човек. не искам Добре, по ти никакъв като... Добре, начин стоп, да ти добре. пука. За мен разбираше по никакъв. По никакъв. По никакъв. Никакъв. Да бе, да. Какво беше? Всяка вечер си я носа тениската. О! Не, да, и... Добре, какво искаш да Няма направиш значение. аз? Няма значение. Говори си още, Анелия. Смисъл, аз ти казах, че покоряваш нови дана. И горе ти го Покорявам казаха ги. някои неща, които ти не разбра, разбираш ли? Покорила съм ги. Защото сега ще си скача срещу мене при положение, че какво съм направил тази вечер? Я кажи. Че се качи да заобееш, бе, човек. Да заобея? За кое да заобея, бе? Аз ли нещо намесих? Хе-хе. Аз не виждам по какъв начин съм те намесила. Да, продължавай. Не, бе, виж, Явка, без да ми се обиждаш, уважавам те, обаче... Не, бе, не се моето обиждам. мнение- Моето мнение, брат, ако нямаш нищо към нея от тея, брат, тя се забавлява цял вечер, аз се гледам какво прави. Смисъл, нали? Нищо лошо не е направила, нищо лошо не е казала. Не се е изложила по никакъв начин. Примерно флиртува си, брат, нормално е. Нормално е.
Като няма мъж до себе си, какво да прави, брат? Ти пък За да беше си до нея, заключил на стравата ли? ти пък беше до нея и какъв мъж беше. Няма логика в той, което го правиш в момента, брат. Ако Няма. на теб не ти пука, не искаш, брат, остея. Не искам да ме защитаваш, как да ти обясня, не искам да ме Ама то защитаваш. няма от какво да се защитава в момента. Не бе, то е Само нормално да още- говорят това е курва и да Искам се да има- смеят, нали така? Как да ти обясня? Не, Кой не, бе, е нормално е писал това да ме нещо. защитаваш? Кой Добре, е аз писал чакай да ме малко, не. защитаваш? Анелия, чакай малко. Анелия. Диктатор, аз искам да те попитам. Значи ти, в крайна сметка, направо си пикаеш на избора, брат. Мисъл, казваш, че защитаваш и в крайна сметка ти кажеш пред 182 човека как си свършил в устата. Той не беше. Може Смяташ малко ли, да че съм- това е нормално? малко да съм Айде, афектиран. айде да си беш майката. Смяташ ли, да си че беш това е майката нормално, и да брат? изпочваш Не, брат, устата. не смятам, Смяташ че това е нормално, не смятам, че всеки път постъпвам като хората и на място. Да, ама Аз което смятам, че подтиква това, да го аз кажеш, смятам, че човек. това... Ама Не кет да малко, потикна. момчета. Този човек, значи, във всеки един момент си държи някакви пасянси. Аз все едно играе в пара. Това играеш според пара. тебе, И значи Според- нещо, ако има такова. За мен с- девойката в момента... въпросната момчета, ще моля да се изкаже и да си леги. Девойката в момента се забавлява, флиртува си с когото иска, защото тя е сама, като реши, нали, с Снупито било... Да чука манилия. Примерно и готово. Диктаторе, според тебе това поведение не е ли един слаб мъж, който някакво да каже вече и започва да обижда Да, жена, слаб мъж, която е защото избрал. докато преди това, докато я нямаше тук на прозорци, обясняваха каква е проститутка, каква е курва, каква е такова. Абе няма проблем, И искам да ми затова сява с ти тая реши, мръсната путка, и затова искам ти да ми реши, сява че на устата. да кажеш, че Така, си свършил бил ли си в през устата. целия Искам да ми сява на устата с тая мръсната путка. Няма значение къде съм бил, братле. Когато харесваш някаква жена, която държиш на нея, не трябва да кажеш пред 200 човека, че си свършил в устата. Да, аз не съм казал, че съм поступил правилно, нали така? Това го потвърдих, нали така? Еми, Че съм се изложил по този това начин. е целта, тогава си мога да разбера. Резо, ще закарам на гробищата, брат, да я беш, няма проблеми, минути се да погребах. Няма проблеми, брат. Докато Анелия ме псуваше на майка по телефона, аз я погребах, няма проблеми. Анелия, искам да те помоля между другото. Иди да говориш с това. Или и това не си го спомняш, Анелия, нали така? Наистина, Анелия, за супер искрено и лично ти го казвам, иди да говориш с този човек повече. Не съм ми искала като цяло. Бих бил в смисъл, бих бил благодарен като цяло, нали, да не го правиш за твое добро. Нали, аз не искам, нали, примерно... Не съм искала в като момента- цяло, той си качи човек. Аз цяла вечер изобщо не съм стигала до него. Не, въобще. Изобщо. Добре, аз оставам и слизам диктатор, че не си прави. Генерал, че виж са, Диктатор, че- за това, диктатор което ще се прави изказах, така аз не нещата, съм че прав. всеки Аз това ден- не го отричам, разбираш Всеки ли? ден ти ще бъдеш депоставен тук в TikTok, аз ти го казвам на тебе, брате. Казвам ти го, защото ти за мен не си мъж, разбираш ли? А, не Ти за съм мен мъж. си мъж. Анеля, я кажи, лошо отношение имах към тебе. Това Не, правиш такова да отношение ти извини имаш време. само към нея. Не бе, кажи, лошо отношение ли видя Да, от да мен? кажа, добре. Добре, Това тя- правиш от известно време, не знам как да ти обясня, че аз Така, нямам... добре. А Не, преди бе. това какво беше? Имаше ли причина да го видиш това лошо отношение? Било преди, аз съм приключила с тебе край. Така, ама видяла ли си лошо от мене? Да, в момента виждам многократно. Многократно и това не е било провокирано, така ли? Ма какво означава провокирано? Не съм- Добре бе, това си е твое Това е- мнение, няма проблеми. Да, забелязах. Пуска се на Както това, не искам да съм да, си мъж, не искам да съм си мъж, не си жалко. И кажеш така. Добре бе, човек, твой избор. Нямам да. Избора отдавна е направен. Да. Друго си да се подиграват с тебе, нали така? С теб като цяло. Че си Добре. той, който мога да приеме. След като избора отдавна Кое е не мога да направен, приема, бе, човек? Ма виж колко се жалък, не съм аз тази, която в момента те обижда при себе човек. Кое те обиждам, бе? Въйте се, че сте луд направо няма. Кое? С кое? Яска, да. наистина, виж, уважавам те, готвим. Чисто луд, че имам някакво уважение към тебе, наистина. Ама добре, не смисъл, не може. Чисто луд, че в момента като ми обясняват на лично... Какво да му кажеш, Какво, брат? що, как? Ама не обяснявам му, че... И аз За пак мен за теб това се... имаш положение в момента. Знаеш Аз какво? ти казвам, Оправите аз се, искам да те оправите се, разстройвам, няма аз искам да проблем. кажа,
да бъдеш Няма проблеми. в моя Изкарвай такова. го както пожелаеш, изкарвай се жертвата, няма ядове. Аз не се изкарвам в жертва, Кое че няма ме ядове, правиш. Няма бе, проблеми. Виж сега, Явка, виж сега работите как са. Значи, Анелика много бързо може да бъде блокирана. Принципи направо си да ни приключват всякакви работи, нали с нея. Ама защо? Ама защо? По Няма логика. Ама няма принципите, логика. по принципите е, брат. По принципите, ама няма логика. Обаче, в смисъл, ти се качваш, брат, търсиш някакви неща, в смисъл, тя е приключила нещо с тебе и в крайна сметка, нали, ти се дразниш от това, че тя се заребява, примерно с някой друг. Значи, чак в някои такива моменти съжалявам, че аз съм човека, разбираш? Съжалявам, често ти казвам, че аз съм човека. В смисъл, кофти е, брат, кофти е, как да ти кажа? И на теб най-вероятно не ти изнася. Пред мене не ме бърка особено. Няма нищо общо, братле. Ама Ма как братле, няма значение. ама братле, ти защо, защо примерно не дойде тук в Русия да станеш един много добър приятел с мене, примерно? И Да стана добър ние приятел в с днешно тебе. време да нямаме някакви такива... Да стана добър приятел с тебе, как го виждаш? Ама вие бяхте в добри отношения предпоследния път, нали? Аз съм готов винаги да бъда в някакви добри Вие се отношения. разбрахте, аз бях очуден, викам аз. Снупър, сега кажи, колко пъти ти правих забележка да не я псуваш, че е курва, че е буклук, че е еди какво си? Колко пъти? О, Добре, тя то при се ние, много виж, избутан. от тук е То се дошло, много оттам избутан, брат. отишло, смисъл, тя Аз виж. съм много избутан с... Ние не бъркаме, човек. Смисъл, той е било И да там. не я бърка, няма проблеми. Знаеш що? Знаеш Какъв що, брат? човек е тя, не аз. Значи, ако имам нужда, в смисъл, ако имам тези възможност да еба твоята курвичка, бившата, ще еба, брат, честно ти казвам. Кажа, че още един път, че е курва. Само да си знаеш, ще еба твоята курвичка, бившата, честно. Да. Само да си знаеш, брат, само да си знаеш. Добре, диктаторче, мой човек си, брат. Сега искаш ли или не искаш? Кой дали искам? Анелия. Не. Еми тогава с брат Осия да Човек, правим дето брат, да псува говорят, какво майка искат ми, за няма нея. да искам. Тя когато не желае, тя като не желае да й говорят, просто има едно копче блок и повече няма да й говорите. Той Той отдавна е блокиран. смисъл, той й говори, тя като не желае да й говорят. Така ще го блокира и Да, гордеят се с тебе. Да. Нови дана всеки ден. Да, гордеят се с мене, да. Ама харесваш Точно ли така, нека си точно брат, така. бе? Харесваш ли те? Аре, давай, дай на здраве. Ама чакай да сналея, бе. Ама тя- Нямаше, бе. чакай да... Намериха се. Чакай да... Бас, майка. Еволата. Какво ти каза? Не бе, да, не бе. Ти си човек, такива работи, дето. Слушай, умно момче, готино, аз си го уважавам, знаеш. Независимо, че преди той на хейте ще стои на едно друго. Пека няма сакът, не е прав, какво да направим? Не е прав, не е прав. Не е прав, да. Прав е, нали, за това, че аз тъй примерно те съм говорил така нататък. Да бе, съгласен съм, ама Бочи. тя може да се обиди сама, да каже, виж как Айде ми говорят. се. Да каже то стопарата. Айде ще мина днеска по обяд да се изибем за 11:23 утре. Бочи, моля ти се, дай ми някакъв телефон. Бочи, Янчо, кой ми генератор тук? Кажете Бочки малко да го питам нещо, без на етап обаче. Бочи не са... Кой пише там стопарата? Ама моя човек, ама мобилния он е с кейсовите, брат. Най-водия. Ама кой пише там стопарата? Янчо! Пише, резо си пише, ще ще. Янчо! Янчо! Между другото, аз винаги съм бил на някакви форми. Сега в крайна сметка, нали, както и да се държа в момента тук, Уф, Бочи, звъни ми на това. покинението. Анелия, не чуваш ли, че викам крещя тук да са такова, че Слушай, пише в коментарите заявка има.
Добро утро на всички. Бухал, кажи на толкова голеп на един шамар, ще си забрави Стига, паролата. бе, брат, ти, брат, направо. Добро утро. Ама защо бе мобилния? Какво стана пак Защо? са? Какво откачи? Я пи едно кафе оприхна. Какво стана? Искам да се- Дай да говорим направо за технологии, нали? Примерно гледам, че Искам да се бия, бе, аз съм бияч, искам да се бия. Значи аз мога да ти помогна, брат, ако не можеш да сменяш кешовете на телефона. Какво паля огъня? Бе, шупарец, да. Какво стана? Никой Добро с нищо не ми всичко. помага. Бочи, Лелия, слушай добро малко, утро. ходих вчера на миналия ден, пробвах Техноплюс да си взема изплащане и не ми дават на изплащане Много трудно, абсолютно трудно. нищо, Дипатор, добро защото утро. Добро утро. имала съм закъсняла вноска към TBI банк преди 2 години и все пак им казвам, всичко им е платено и не дължа нищо никъде. И те, ама и ти закъснява вноската, имаш че лошо цекари и трябва над 5 години от закъсняват вноска. Демек, фактически те бах ти тъпата работа. Ебам се. И ти като едно лице, което не Боти. си знае правата, между другото и продължаваме напред. Няма Дай да проблем. се разберем нещо, да ми имаме нотариус, нещо, да ти дам шофьорски книжки, лични карти, нещо за изплащане. Трябва да питам Бойко в офиса и тогава. Добре, моля да питаш днеска. Аз ще оставя децата на училище на градина, ако може да стане нещо да дойда. 9 часа. Ама не искам нещо, Ладе, ти викам тук утре. Просто нещо, което да мога да използвам TikTok, разбираш ли? Да има така добра камера и да бъде бюджетно, разбираш ли? Втора употреба става. Давай с косачката ги. Добре, ти ще пуснеш после лайв, ще видиме. Диве смисъл. Или на Вайбъра ми звъни. Добре. Бухал, какво правиш, бе? Тук при моят човек да пием по едно питие. То пак тук е такива любовни истории, драми, мрами, едно друго. Трето. Това нищо Ами ново не, не. те са нормални такива и ти си ги преживял тези филми, нали те? Аз не се влюбвам. Ти си Правилно, пичага, Бочко, да. правилно. Ти си пичага, да. За над това нещата. се влюбвам да ме разочароват ли? Нали? Не си прав тук. Ето я, брат, ето я. И аз се старая, нали, като тебе да го правя, а някой път ще потъвам по някой път, нали? За направо така не става. Да. Направо на 4 км отдолу. Разбираш, не могат да ме намерят местоположението. Няма го. Търсят ме с години след това. Какво да правя? Какво да прави? Няма да удам повече нищо. Слушай, я изкарай колана, ще и бай телефона, изкарай колана. Виж сега мобилния, няма да ти дигам тук рейтинга пък на тебе. Между Ти на мен? Само да си знаеш, чули. Да ми дигаш рейтинга. Ама той не е там Симона Колева да ти коментирайте нататък, умре ли? Слушай, ти да ми дигаш рейтинга. Аз ще ти дигна на тебе много работи, разбираш ли? Не виж как само си рейтинга, кура ти няма да се дигне, то ти е ясно, обаче... Виждаш ли къв си изтръпнал тип, какво ще дигнеш? Какво ще дигна ли? Виж сега, братле, ти имаш там някакъв сервис, мервис и т.н. сменяш някакви протектори, инспектори. Когато ще направя, всички протектори ще бъдат сменени в твоя сервис, барабари с твой протектор на пейслипта, разбираш, защото ти приличаш на нищо. Радвай се, че си приятел Разбираш ли какво ти говоря, бе? Радвай се, че си приятел на Бухала, но до сега ще да паднеш. Кой да се радваме? Радвай се на човека до тебе. До сега да съм те зароил в гроба. Ама ти до оня ден си го гаврил, него сега пробваш да ме гавриш, при мен няма да се получат работите, бе, човек. Кой го е гаврил, бе? Бухала ме е приятел, шматка. Ама ти си направо, ти си такъв човек, дето си дигаш последователите с него, бе, човек. Ко ще ти обяснявам аз на те. Мобилен, виж, днеска съм такова кьосе. Махнал съм къде. Бръснат си, бро. Так. Ко ми се случи, братчето ми? Направо, от вчера, брат, направо тъжкан ден, деца вика. Много зле и накрая 100 км, къде взеха ми клиенти, 100 км трябваше да мина с тях. И още с посрещането беше направо трагедия, брат. Чакай ги един час. По някой път така се получава.